Здрасти хора, тук има много пари. Сега ще ги броя с вас. 20, 40, 50, 60, 70, 2, 10, още 10, още 10, 5, 5 и 5 и още 5. Хора, ако имате толкова пари, браво на вас, че имате пари като мен, но ако нямате, извинявам вас. Ако го гледате и сте без пари, извинявай, брат. Много ви обичам, хора. Искам да го отиснете тази лайк и да subscribe и много ще ви обичам. Най-много на света, даже по-повече от всичките, ама от Пепи, от моя баща и от всичките, не знам. Но като свърши тази видео,